обаче искам да ви кажа, че всичко е лицензирано. На това му се казва уникален старт. Жълтия Скайлайн на Мико! И пистата носейки се като такси в София 21-21. Да, такси в Пазарджик. Представете ли да се качите на нещо подобно? Може да подкрепа за Мико! Следващия, който ще покажа при мен на тези, без да се шегувам с него, скъпи приятели, е човека с пряко откритчето, господин Веселин Ангелов Маринов! Човек, който е така на чисто да ви кажа, че всичко е лицензирано.